Сеньор Даво, какво е зумба за вас и, и защо решихте да дойдете в България? Why did you decide to come to Bulgaria? Well, what's Zumba? Zumba is my profession. I'm going to explain a little bit about Zumba. Zumba is... Zumba е... е начин да тренираш тялото си. It's a workout, but doing Latin rhythms, dancing and mixing fitness. Която съчетава танци и фитнес. It's very important that it has to be Latin dance. Много е важно, че трябва, че трябва да бъде точно латински, латиноамерикански танц. That's the essence of Zumba. And I'm in Bulgaria. Основната същина на зумбата. И в България. Because the destiny brought me here. Съдбата ме доведе до тук. Coincidence of life. Просто съвпадение на живота. Харесва ли ви първо в нашата страна и има ли възможности тук за развитието на този танц или този спорт? What do you think about our country and do you consider it as an opportunity for development of this kind of dancing? Of course, I'm very surprised about Bulgarians' love for music. I can say that for Europe, Bulgarian, the Balkans are more like the Latinos in Latino-America. Аз съм много изненадан от факта, че българите много приличат на латиноамериканците по отношение на тяхната природа и смятам, че има голяма възможност това да продължи в България, т.е. да се развива зумбата в България. За тези хора тук в залата, зумба спорт ли е, танц ли е, хобби или добро прекарване на времето? What do you think about all those people that came today here? Do you think it's only sport, it's dancing or a combination of both? Zumba fitness is a combination of both, fitness with dancing. So I hope they like it and it opens a market in Stara Zagora for the future. Зумба е комбинация и от двете, и от танци, и от фитнес, така че смятам, че наистина има възможност този танц и въобще този начин на живот да има голямо развитие в Стара Загора. За кое е предназначена зумба? За жени или за мъже? Зумба, is it only for men or only for women or for men as well? It's for everybody. As, if you are a guy and you dance, you wanna get more girls. Зумба е за всички, не само за жените, а и за момчета, защото при мъжете, ако те танцуват зумба, така по този начин могат да намерят повече приятелки. Кой е създателя на този танц? Къде са корените на това изкуство? Who is the creator of this dance and where are the roots of this type of, you know, type of dancing? The creator is a Colombian guy called Beto Perez. He created the company Zumba Fitness. That is the mix between Latin rhythms and fitness. And it's for everybody. Actually, there is no rules. It's just coming here and having fun. And the idea is make it fun that you don't feel you're working out. Създателят е Родриго... Who was the creator? Петро Перес. И всъщност този танц е за всички и подходящ за всички възрасти и за какъв тип хора. От кога се танцува зумба в България и в Мексико съответно? Since when is the Zumba dance, you know, a modern style of life and dancing in Bulgaria and in the other parts of the world? Okay, well, Zumba fitness starts in 2001. I am involved in Zumba fitness in 2005. Се започнал през 2001, а през 2005 and in 2005. I'm in Zumba since 2005. Той самия танцува зумба от 2005. In Europe started to be famous around 2009 and in Bulgaria in 2012. А в Европа е станал модерен през 2009, България 2012. Танцуват ли в неговата родина хората много този танц? Обичат ли го? Do you like this kind of dancing, Zumba? Do you like Zumba also in your country? Zumba is a mix between different rhythms. We have salsa, merengue, reggaeton. So it's actually the same music we dance in Mexico, but in fitness. So for me it's perfect. Salsa, merengue, както и много други, и танго.
и други стилове са съчетани в този танц, затова на него толкова много му харесва точно, както и на неговите, на хората в неговата страна, толкова много харесва този танц. Какво според него е нивото на тук хората в залата, на българите в зумба? What do you think is here the level that people, you know, that people can here in zumba dancing? General, what is the level of people that can dance here? In Bulgaria, my experience is very positive. This is the first time I'm going to do it in Stara Zagora, so I'm going to include it in after the class. Bulgaria, съм много позитивно настроен към хората, особено тук в Стара Загора. Смятам, че наистина ще се получи доста успешен опит днес. Какво мисли за клуба, в който ще тренира, има днес открито занимание? Клуба? What do you think about the club Gallants Dance that you're gonna play with us here today? Well, so far I see a lot of positive people, but I can make a really judgment after the class to see how the people is. За сега виждам тук много позитивни хора, но все пак ще имам време да преценя след като мине часа до каква степен ще се справим, но съм много позитивен, че ще успеем. За финал, какво е неговото пожелание към всички хора, които тренират зумба и как да запалим тези, които все още не знаят, че такъв танц съществува? And finally, what do you think about all the other people that still do not know zumba? And do you think what is the right way, you know, the right manner that we can instill in them this desire to dance? Okay, for trying zumba, the only thing you can do is be ready, be happy, and try to do it. It's not difficult, it's just practice. Значи зумба е танцът, за който трябва да се бъдеш просто готов, да се чувстваш щастлив, да си много позитивен. Всичко останало е практика и абсолютно е възможно всеки друг да го научи. Ще дойде ли отново в България? Are you coming again in Bulgaria? Yes, I live in Bulgaria. I live in Sofia, so this is my first time in Stara Zagora. So I'm gonna be here for a while. Аз в момента се намирам в София и съм тук за малко, но ще остана и има възможност да... Окей, благодаря за това интервю. Thank you very much for the interview. Днес ще има открита тренировка по зумба. Защо сте в залата? Обичате ли този спорт? Да, много го обичам и този път съм лично за себе си, защото много често ми се налага да участвам в събития, които са по-скоро да развивам професионалните си компетентности. Днес съм единствено и само за собствено удоволствие, защото моята работа е изключително стресираща и използвам всяка възможност да мога да се възстановя и да се заредя. А тук е мястото и спорта, с който човек наистина много се зарежда чрез зумба. На много нива си тръгваш за ден. Чисто физически, емоционално, мисловно. Въобще удоволствието е пълно. Спорт или социална дейност? Кое е по-точно за определението за зумба? За мен е по-скоро вдъхновение. Не мога да кажа, че е точно спорт. Не мога да кажа, че е изкуство. По-скоро удоволствие, вдъхновение. И място, където се зареждам. Какво бихте пожелали на всички танцори и на тези, които все още не знаят, че този танц съществува? Ще им пожелая не да идват тук и да се напрягат да заучат стъпките, а по-скоро да идват и да танцуват от сърце. Благодаря ви. За вас какво е зумба? Зумба е емоция, но в чисто неврологичен план е нещо много важно, защото когато човек се научи да контролира физическото си тяло, той се научава и емоциите си да контролира. Има ли качествени треньори тук в залата? Галя. Тя ли е най-добрият треньор? Тя е най-добрият треньор. Днес едно светило в танца от Мексико, гост. Как ще го приемете него, на какво ще ви научи той? Щом Галя го препоръчва и казва, че тя се е учила от него, значи го приемаме на 100%. За вас хобби или спорт е зумба? Между чак спорт не е, чак хобби не е, забавление.
Добре, благодаря. Един представител на мъжкия пол, зумба, както разбрахме, не е спорт само за дами и за мъже. Как го приемате вие като хоби, като спорт, като добро прекарване на свободното време? Аз лично го приемам като едно от най-добрите средства за хармония на дух, душа и тяло в човешкия организъм. То няма значение за мъже или за жени. Доста познати лица има в залата. Социална дейност ли е това всъщност? Не, този спорт е един великолепен и един великолепен начин за сваляне стреса от всеки човек. Няма търпение вече да започне тренировката. Танцорите са готови. Какво бихте пожелали на всички, които искат да се занимават с този танц? Да продължават и да вярват в него.